София. Квартал Изток. 33-годишната Дарина и 35-годишният Радослав са женени от 4 години. Те много искат да имат дете и не спират да опитват вече 2 години, но без резултат. Накрая двамата се обръщат към гинеколог, специалист по репродуктивно здраве. Правят нужните изследвания, но резултатите са обезкуражителни. Дарина получава съкрушителна новина. Шансовете й да забременее са почти нулеви. Новините са ужасни. Шансовете Дари да забременее са нищожни, дори и с инвитро. Тя е съкрушена, аз също. Питвам се държа и за двама ли, но не знам как ще го преживея. Гинеколожката беше категорична в моя случай и каза, че нямам годни яйцеклетки и бебе не мога да имам. А и Радо толкова много искаше да има поне 2 деца. Въобще не мога да повярвам. Не ми се иска да го вярвам това. Ще прочета, ще се интересувам. Не съм единствената жена в тази ситуация. Все още силно разстроена от новината, че не може да има деца, Дарина се вкопчва в последната си възможност – осиновяването. Младата жена бърза да се информира от интернет каква е процедурата. Откакто сме се прибрали от докторката, Дари не е на себе си. Говори за осиновяване, за документи, процедури. Аз не съм окей с това. Чуждо дете да осиновяваме, аз не мисля, че такова решение трябва да се вземе в такъв момент. Ще мине малко време, ще помислим пак. Аз не искам да отглеждам други деца. Искам да създам. Седмица след новината, че не могат да имат деца, бракът на Дарина и Радослав е в криза. Радослав не иска и да чуе за осиновяване и двамата постоянно се карат. 35-годишният мъж все по-често закъснява вечер и с всеки ден става все по-затворен. Дарина се страхува, че съпругът ѝ е решил да я смени с друга жена, която е способна да му роди деца. За нейн ужас съмненията й се потвърждават, когато една сутрин Радослав забравя телефона си вкъщи. След като чува, че някой пише на мъжа й, младата жена се натъква на любовни съобщения от друга жена. Наранената съпруга решава да потърси обяснение от мъжа си, веднага след като той се прибира от работа. Няма да отричам. Случи се. Да, веднъж беше, ама случи се. Какво направя? То в нас не съживее напоследък. Тя Дари се побъркала. Осиновяване, документи. За секси дума не мога да става. Сега, да, веднъж, ако бях някой играч, тя нямаше и да разбере, ама какво направя? Радо не казва с коя жена е спал. Ама с която и да е, аз това не мога да го простя въобще. Май това е края на нашия съвместен живот. Сигурна съм. Искам развод. Седмица след като Радослав си тръгва обаче, се случва нещо непредвидено. Дарина разбира, че е бременна. Не мога да повярвам. Гинеколожката каза, че не може да имаме деца. А сега се случва това в такъв момент, когато съм пред развод. Надявам се тестът да е верен. На следващия ден Дарина отива да си купи още един тест за бременност. Тя иска да се убеди, че резултатът е верен. В аптеката притеснената жена се засича със своята съседка Михаела. О, Даринче, здравей! Здрасти, Михаела. Бременна ли си? Не, то не е сигурно. Кажи, що не казваш? В един вход сме. Не е сигурно. Много се радвам да те видиш. Чакай, вие не се ли разделихте с мъжа ти? Да, разделихме се. Не се виждаме. Ще кажеш, нали? Не, сега бързам, извинявай. Просто имам така повече проблеми. Колко ви дължа? Не мога да я разбера тая десятница. Какво толкова се интересува от личния ми живот? Ходила съм 2 или 3 пъти с нея на кафе и само толкова, и ми е съседка и само толкова. А тя клюкарства. За какво интересува? Още ли съм с Радо бременна, нали съм, не съм ли? Ма какви са тия неща?
Малко по-късно Дарина се прибира вкъщи, за да си направи поредния тест за бременност. В апартамента тя заварва Радослав, заедно с нейната най-добра приятелка Надя. Надя, Дари. ти какво правиш тук? Да идем, да видя. Радо, ти какво правиш тук, бе? Някакви неща остана да се събера и събирам. Събирай си ги. Събирам. Познавам Дари от, може би, повече от 15 години. Нея, както и семейството й, те са изключително консервативни. Тя просто така е възпитана. С изключително висок морал и такава изневяра. И въобще това, което се случва, не вярвам да го прости. Не трябваше да й казваш. Ма не съм ми казал, видя ми телефон. Не трябваше да й казваш. Знаеш, че много добре я познавам и така лесно това вече няма да й мине. Това не е нещо, което е и така просто. Какво направим? Видя ми телефона, сега не съм ми казал. В този момент Дарина е в банята и вижда, че поредният тест отново доказва нейната бременност. Радо, ти още ли си тук? Айде, Да, бе, Дари, събирам си и изчезваме сега. Айде малко по-бързичко обаче. Добре, да е хубаво. Добре. Аз да не бъда груба, ама ще ви помоля и двамата така да си тръгвате. Дари, нека да поговорим. Аз съм ти приятелка. Виждам, че имаш нужда да поговориш с някого. Приятелка. Аз от приятелки нямам нужда. От приятелки нямам нужда, имам нужда от мъж. В смисъл, какво? Какво не ти говорят? Нищо, 2 черти. Дете. 3 тест. А? Мой. Аз съм майката. Ама нали... Бащата си ти. Добре, ама нали гинеколожката, в смисъл... Очевидно е сбъркала. 3 пъти съм проверявала. Очевидно е сбъркала гинеколожката. Ти си помисли тогава. Бременна. След всички изследвания, които направихме, това... Не мога го повярвам. Събирай си нещата. Ама... Двамата. Добре, чакай сега, смисъл... Събирай си нещата. Събирай си нещата! Как? Събирай Добре, си чакай, ма нещата. това е най-важното, как... Естествено, че е най-важното. Колко време го чакаме? Естествено, че е най-важното. Аз по-добре да си... Ама тръгвам. няма... Смисъл... Ще се видим Няма друг нищо път. друго значение, разбираш ли? Това е... Ама Това е, какво което има? има значение. Да, има, обаче Това късно е. за тебе. Късно Не, е, защо разбираш да е ли? късно? За тебе е много късно. Много се радвам за детето и дано всичко се нареди. Не е късно. Не може да бъде късно. Събирай си. Не може. Това ти е Разбираш ли? друго, мисля, че нямаш тук в къщата. Взимай си ги и си тръгвай. Стига глупости. Дари, Взимай си. Дари. Чао. Чао, Радо. Не искам повече да виждам. И какво? Трябваше да се разделим, за да стане това, за което винаги сме мечтали. Ситуацията е повече от абсурдна. Обаче по някакъв начин аз съм супер щастлив, че ставам баща. А с мен и Дарина какво ще стане, времето ще покаже. Трябва да отивам на гинеколог. Въпреки, че си направих 3 теста, искам да ми потвърди лекар, че да, наистина съм бременна, защото след разговора с гинеколожката тя ми каза, че нямам шанс, но ето, имам. Вече като се уверя, тогава ще преценя какво ще правя с Радослав и с живота си. Изминали са 3 седмици. Дарина неколкократно е посетила гинеколога си и вече няма съмнение за младата жена, че очаква бебе. Бременната жена все по-често се замисля да прости на Радослав и да даде шанс на детето да расте с баща си. Откакто живее сама, Дарина се сближава с съседката си Михаела, която е единствената й компания в блока. Докато се прибират вкъщи, двете жени се засичат на вратата на входа. Даринче! О, Здравей! Михаела, здрасти! Как си? Какво става? Ами, добре, прибирам се. се. Прибирам се. Виждаш какво Стана сега. Теста? А? Положително. Ще имам бебе. Супер, много се радвам. И аз много се радвам. И аз съм бременна. Бременна? Да, във втория месец. Вчера разбрах. Ами, ние двете, значи ще бременеем заедно. Какво по-хубаво от това? Много хубаво, много се радвам. Да. И ще Обаче, мисля да не казвам на бащата. Той не е много очарован. Най-вероятно да мрази деца. Ама, Ще си го гледам сама. ема, сигурна ли си? Как така? Какво ще правиш? Радо, ти какво правиш тук? Здрасти. Здрасти. За теб са.
Вземи ги, моля. Вземи ги. Дари. Ами добре. Да ги взема, Чао, Михаела. Обаче само така... Дари, моля те. Знам, че сгафих. Съжалявам. Извинявай. Прибери ме, моля те. Искам да сме заедно. Дари, сгафих. На всеки се случва, Дари. Моля те. Как на всеки се случва? Ще си имаме бебе, ще си го отгледаме, ще сме едно щастливо семейство, както винаги сме искали, нали? Да, така сме искали. Да. Ама, Да. Радо, ти... Как на всеки се случва? Какви са тези глупости? Знам, съжалявам, сгреших. Моля те. Дари, моля те. Прости ми. Аз Радо си го обичам. Бяхме си толкова добре заедно. Да, случило се нещо. Да, безгрешни хора няма. А пък и сега нещата те са малко по-различни. Ще имаме дете и то толкова желано и от двамата. Искаш без баща да отгледаш детето, така ли? Стига. Стига глупости, айде помисли малко трезво. Съжалявам, извиних се, не ми се коментира. Няма да се повтори никога повече. Разбираш ли? Никога, моля те. Айде, стига. Добре, Радо. Ще си помислиш. Или добре? Много мислих. Добре, прибери се. Вземи си нещата и се прибери. Ще му дам още един шанс. И се надявам този път да е без грешка. Откакто разбрах, че ставам баща, единственото, което ме интересува е да се пребера вкъщи, да заживеем заедно. До тук бях си с дънките, обещавам. Няколко седмици по-късно Дарина и Радослав вече са се сдобрили и Радослав се е върнал вкъщи. 33-годишната жена няма търпение да се роди детето им и иска да обзаведе детската стая на време. Стъпи ги тези контролни. Хайде с това малко да се позанимаваме. Какво е това? Охо. Ами да си избереме гардеробче, да разгледаме. Тук съм ти донесла още едно. Да гледаме. Маля. Айде да мило де. Ама... Толкова ли са ти важни тези контролни? По принцип са важни, на цял випуск са, ама в смисъл не ще ги гледаш утре, остави ги. Бързаме ли малко? Как да бързаме? Ама Михаела, знаеш ли колко неща си накупила? Купила си кошче. Коя Михаела? Михаела, бе. Коя? Михаела? Съседката Михаела. Колко Михаели познаваме, които Съседката Михаела. Да. Е бременна. Не ти ли казах? Двете ще си бременеем заедно. Нали? Много ще е хубаво. Виж, айде... Наистина трябва да ги проверя до утре. Просто на цяло випуск. Айде да... После ще го гледам. Като се събрахме с Радо, нещата потръгнаха. Чувстваме се добре, разбираме се, обаче напоследък е нещо много напрегнат. Може от контролните да от учениците, може проблеми в училище да има. Не знам, може и от това, че бременността напредва. Сигурно паникьосва се нещо, не знам. Изнервен съм, да. Края на срока, има много работа, натоварено е, проверяваме оценки, оформяме. Това е, няма друга причина. Половин час по-късно от стълбищната площадка на етажа започва скандал, който обезпокоява Дарина. Радо, бе. Ела, тук се карат нещо. Какво става? Ела, бе, карат се нещо. Кой се кара? Михаела ли? Стига за режим. Те са обудителността. Михаела, стига са. Чакай, бе, някой крещи. Крещат си, да. То при тях е ежедневие това. Стига, чакай да видя. Стига, бременна жена. Защо викаш? Чакай, ще викна полиция, бе, няма да и крещиш така. си майката всичките, бе. Какъв е тоя? Какъв е той, Михаил? Бащата? Как може така да ти вика?
Защо така се ядосал? Казах му за бебето. Казах му. Сама съм край. Не иска още да се занимава. Не иска. Не го ли чу? Михайла, ще ти помагам. Ще ти помагам много да знаеш каквото има. Обаждай ми се. Не се притеснявай, миличко. Благодаря ти. Не се притеснявай въобще. Някак си. Дари. Много съм изненадана, че Радо не се намеси в тази ситуация. Знам, не я харесва, ама чак пак толкова. Бе, ние харесвам тази жена. Не искам Дари да има нищо общо с нея. Все пак сме съседи и знам за какво става просто татък. Няколко месеца по-късно Дарина вече е напуснала работа и прекарва повечето време сама вкъщи. Днес Радослав е свободен и двамата отиват заедно да напазаруват за седмицата. Най-добрата приятелка на Дарина, Надя, също е с тях. Но хлябче ще може ли да... Бяло, чудесно. Благодаря. О, топъл още. Идеално. Ето това е. Дай да минем Ами ние с теб въобще не се виждаме. Сигурно, както съм бременна, имам толкова време, а сме ходили сигурно на кафе веднъж или 2 пъти. Просто напоследък нямам много време. Доста съм заета и... Какво нямаш време за едно кафе? Колко време трябва? Така малко да си поговорим, да се видим, дори времето да обсъдим. Знаеш, че 5 минути ни трябват. Така е, но така се случва, че... Заповядайте. Радо, трябва ли ни царевица или пътълджани? Искаш ли пътълджани да вземем? Айде пътълджанче. Добре, супер. Оказва се, че Надя винаги намира поводи да откаже поканата за кафе на най-близката си досега приятелка Дарина. Но за това пък бременната жена има нова компания, с която имат общи теми за разговор. Михаил, Оле, здрасти! Остъп! Това си хубаво! Здрасти, как си? Какво става? Говорихте ли по-лън? Да, ти? Не. Как не? Не, искам да си... Радо, добре. За спагети ще... Добре. Как не си проверила? Не, искам накрая да си разбера, когато го разбера. Сима, момиче. Аз ходих няколко пъти, на 4 дни ходих. Момиче сте. Сега ако имам едно момче... И така ще си гледаме двечки. Супер, ще си ходим, ще си пазаруваме, ще си ходим заедно на детска, ще си ги водим. едно легло. Купила си? Универсално, да. Универсално. Увлечена от общата тема за бременност и раждане, която я свързва с съседката й, Дарина напълно игнорира своята приятелка Надя. Дървени, много са удобни такива столчета, дето си ги слагаш като шаркени такива. Да. Направо утре ще те заведа в мола. В този бебешки мол и ще ти ги покажа. Ами добре. Супер, добре. Така ще направим. Какво ти ги обяснявам аз тези неща? Направо ще отидем и ще ти ги покажа. Ще пием чай. Аз съм снимала, може да ти покажа сега някакви снимки да видиш. Добре. Ние утре с теб имахме оговорка за сутринта. Извинявай, не съм разбрала. Ама ела с нас в мола. Ще се забавляваме. Ще ходим, ще разгледаме. Не, благодаря ти. Мисля, че ще пропусна с работа за бебешки мол. Надя. Какво става на те, твоята приятелка? Приятелка ми е. Тя е най-добрата приятелка. Обаче при нея нещата не се получиха. На една възраст сме и тя иска да има семейство, иска да си има бебче. Само, че при нея 2 спонтанни аборта се случиха. Бях с нея през и 2 пъти. Приятеля, с който тя живееше, изостави, не се разбираха добре и просто си мисля, че тя ревнува. Няколко седмици по-късно Дарина влиза в 8-я месец. До термина й остават 4 седмици. Майка и Мария е дошла на гости в дома им, за да й помага в подготовката за бебето. Но докато се прибират една вечер от пазар, Дарина получава преждевременни контракции и се налага спешно да я откарат в болницата. След тежка нощ в родилната зала, на сутринта малката Алиса се ражда. 4 седмици по-рано от предвиденото. Всичко с майката е наред, но се налага бебето да бъде под наблюдение в кувьоз. Да си я държа при мене, искам да си седи, аз така само 8 месеца е съвсем нормално. Здрасти, мило. Здрасти. Заповядай. Много ти благодаря. Татко. Благодаря. Много ви благодаря за всичко. Мерси, Не сте да ги оставя. Благодаря ти много. Екипа ви наистина много благодарни. Спасихте ни детенцето. Здрасти, мамче. Жива и Добре, да се здрава. видяхме я за малко в кувьоза. Ама, чакай да ти покажа и на снимка.
Виж колко е Аз я маничка видях там. в Ковиоза, много сладка. Маничка. Удрала ти е кожата, ти беше такава като малка. Така ли? Да. Такова манинко, бебенце, манинко, сладичко. Ами ти... С докторите. Всичко ще бъде наред, не се притеснявай. Абе, притеснено ми е. Ами, Ма знаеш ли, седи си там, не можеш да те докоснеш, само така съкратена. така са всички осмачета. Няма какво се притесняваш. Спокойно, не се И притеснявай. доктор каза, че сигурно 10 дни ще стои. Еми, колкото трябва толкова. И на Мариела детето беше в Ковиоз, пък виж го сега Сещаш се, първи нали? клас. Много съм щастлив. Няма такава радост. Страхотно е просто. Единствено малко заради ковиоза се притеснявам, но искам да се приберем вкъщи и всичко да е наред. Вие нали видяхте? Видяхме, да. Много е сладка. Даже се усмихна на татко си. Да. Сигурно И е с моите очи. Ще му откъсна нервите после. Оф, не знам, само чакам да си получа. А ти на Надето що не се обадиш? Аз извънях, обаче не дига телефона. Ще се обадим на Надя. Няколко пъти извънях и Ще се пък обадим много на исках Надя. да й кажа. Ще й кажем. Това е някакво чудо, което всяка жена трябва да преживее. Щастието, то не може да се опише. Едно такова малко нещо, което сега започва да живее с тебе, а ти започваш с нея да живееш. 10 дни по-късно Радослав и Мария се подготвят да посрещнат младата майка и детето. Настроението в семейство Лазови е празнично и приповдигнато. А за надписа, какво ще кажеш? Страхотно. Чакай да се... Ти ли го принтира? Дарина, чакай. Ето. Точно на време. Чакай да видим. Ало? Здрасти, какво става? Ало? Да, какво става? Радо, ела, веднага. Бебето Що? го няма. Как? В смисъл, как го няма? Няма го бебето. Отидеш да я взема, да я приготвя. Такова, Не. когато беше празно. Не. Няма я. Веднага. Не бе, чакай. Чакай, тръгваме. Чакай. Стой. Спокойно. Лекарите, какво казват? Лекарите? Как така и няма? Надявам се, че това не е недоразумение. Как може да изчезне? Кой век сме за Бога? Просто. Айде, Мария, по-бързо. Леко само на леда. Радослав и тъща му по най-бързия начин пристигат в болницата. Полицията вече е там, а от стреса Дарина е изпаднала в емоционален срив. Дари, Мило! Какво стана? Какво? Къде? Мило, какво става? Не знаем какво е станало. Проверихме всички отделения, родилки. Бебето сякаш е потънало на земя. Ма как потънал? Последно е била в коридора пред залата за изписване. И Трябва какво? да проверим записите от камерите. Хайде, проверявайте. Моля ви, успокойте се. Проявете Доктор, малко вие търпение. Ама как да се успокоим? Какво търпение? Къде е дъщеря ми? Версия за трафик. Къде е дъщеря ми? Къде е дъщеря ми? Дъщеря ми! Изчезват деца. Моля ви, успокойте се. Работи. Успокойте се! Кой век и как ще изчезне? Да, важно е, да. Затова се успокойте. Еми, Има полиция, нещата са взети. ами да под си контрол. върши работата полицията. Да, ма и детето Работи, е надявам, моля ви за мъничко търпение. Това е Работи, страшно. правим всичко Това е възможно. страшно. Моля ви, Това няма да реши нищо. моля ви. Трябва да намерим Сестрата! детенцето ми. Моля ви, направете Снимахте го. достатъчно, моля ви. Хайде. Не е сега момента да снимате нещастието на хората. Човек си мисли, че най-трудното е минало, когато е дошъл момента само да се радваме, да се приберем вкъщи, да сме щастливи. И нещо такова. И на какво да се надявам сега? На полиция? На болница? Пълен кошмар. На следващия ден все още никой не знае къде е малката Алиса, а по случая е образувано досъдебно производство. Междувременно Дарина и майка й откриват в пощенската кутия анонимна бележка, на която пише: Алиса е добре. Само да знам кой е.
бих направила за тебе. Всичко. Тръгнем да я търсим някъде. Нали сме я обявили? Нали търсят навсякъде? Къде търсят? Никой не ми се обажда. Никой не ми се обажда. Трябва някой да се обади. Някой звъни. Инспектор Велизаров пристига в дома на Лазови с новини около разследването. Полицията има заподозряна за кражбата на бебето, засечена от охранителните камери на входа на болницата. Нищо не се вижда, не знам. Това трябва да е жената с моето дете. Ама нищо не се вижда на тази снимка. Каква е тази снимка? Нямате ли нещо по-хубаво? Какви са тия камери? В кой век живеем въобще? Това са камерите, които успяхме да видим. Къде не сте заснели? Какво сте успяли да видите? Ето това намерихме. Дайте да погледна. Нещо? Това е някой, който ни познава. Значи това, което мисля в момента и мога да ви го кажа, това е жена, която е близка до вашето семейство. Това е Надя. Само Надя. Ай, глупости говориш, как ще е Надя, бе? Кой не ти се обади изобщо, откакто си бременна? И защо да не е Надя? Всички знаят какво може да направи една злобна, самотна, безплодна жена. Защо тя да ни вземе радостта? Бих ви помоля да ми дадете координатите на тази Надя Филипова. Глупости, бе, инспекторе! Бъдете си извършете някаква работа, бе! Бе, какво спокойно? Радо, не мога повече. Не знам какво си мисля. Трафиканти на деца не оставят бележки в почтата. И аз познавам Надя, Дарина може да не знае всичко за нея. За съжаление, не ни е ясно как тази жена е проникнала в отделението, след като се прониква с магнитни карти. Дълго е проучвала нещата, преди да достигне до това. Искам повече така да чакам, Радо. Моля ти се, направи нещо. Моля ти се. Разбрах какво се е случило с Радослав и Дарина. Гледах по новините. Не знам, не смея да ги заговоря. Хората си имат проблеми. Не знам какво се казва в такива моменти. Горките хора. Още същия ден полицията посещава приятелката на Дарина Надя. 33-годишната жена е силно изненадана от това посещение. Добър ден. Вие ли сте Надежда Филипова? Аз съм, да. Инспектор Велизаров, криминална полиция. Криминална полиция? Какво? Ма чакайте малко. Извинете, вие на къде? Какво става? Много се извинявам, какво се случва? Знаете ли, че от 2 дни бебето на вашата най-добра приятелка Дарина е изчезнала? Моля? Бебето? Аз от вас разбирам, че тя е родила. Как така е изчезнала? Какво се е случило? Изчезнала от родилното отделение на болницата. Това е ужас, това е ужасно. През последните месеци поведението ви е доста неконтролируемо. Твърдението на семейство Лазови е, че завиждате на тяхното щастие, че се стават родители. Моля, така ли са ви казали? Това е пълен абсурд. Искате да ми намеквате ми, че аз съм краднала детето ли? Какво? Това, което се случва с Дари, просто е ужасна трагедия. Аз не знам, нали, но пък да се отподозрят мене. Просто пълен абсурд. Наистина, аз потресена съм. По принцип, нали ви казвам, терминът ти беше на 20-ти. От вас разбирам изобщо, че тя е родила и че... Моля? Много се извинявам, вие... Чакайте малко, вие изобщо имате ли заповед за обиски? Нали ви показах документът? Чакайте малко, заповед за обиски, не може просто да влизате да тършувате домовете на хората. 2 дни по-късно няма и следа от малката Алиса. Бебето е потънало в дън земя, а Дарина е на ръба на силите си. Майка й я извежда за малко навън, за да се разсее. Докато минават покрай будка за вестници, вниманието им е привлечено от ежедневник, който е публикувал на първа страница снимка на похитителката на бебето им. Какво става тук? Ще го взимате ли това вестник? Не, няма да го взимам. Няма да ти взимам вестника, бе. Да съм ти някакъв санитар. Я чакай, бе, аз тебе те познавам. Какви ми ги говориш ти, бе? Той мъж, който беше на площадката пред апартамента на Михайло. Как не те е срам да си оставиш детенцето така? Какъв мъж си ти, бе? Откъде си се взел? Какъв мъж си, бе? Чакай малко, чакай. Правиш дете и ходи. Айде, после какво тръгваш си? Аз съм брат на Михайла. Брат бил? Да, точно. Как успя да измисля, че си брат? Друго не можа ли? Братовчет не си ли на нея? Чакайте. Тя каза, че детето е ваше. Не знам Михайла какво ви е казала. Всъщност аз съм я отгледал от малка, тъй като останахме сираци. Тя има малко развинтено въображение, но аз съм неин брат. Знам, че сестра ми е малко откачена, но чак да излъжа, че съм баща на детето и
И това ми идва вече малко в повече. Тя от малка си не я слуша главата, да прави каквото иска, ама все пак това са някакви безумни истории направо. Някои хора нямат такава възможност да си гледат детето вкъщи. Карах се с нея, защото тя не иска да ми каже кой е бащата. Защото такива ги върши постоянно. Става тук, не могат да разберат. Достатъчно проблеми си имаме, за да мислим и за съседите. Защо така на мене? Минават още 2 дни без да настъпи промяна. Дарина и Радослав всеки ден ходят в полицията, за да се информират за хода на разследването около изчезването на малката им дъщеря. Днес те тъкмо се прибират от полицейското управление, когато виждат, че Михаела се изнася от блока. Михаел. Айде и толкова кашон ще вземем. Здрасти, Михаел. Добър ден. Даринче, здравейте. Ама ти изнасяш ли се? Ами да, ще го дам под наем. Ема как Пари сега с малката. Малко ми е сложно. Малката къде е? Тя при майка ми, ние там ще отидем. При майка ти. Майка й? Аз онзи ден, като се видях с мъжа, който тя представи за нейн приятел и който каза, че е брат. Той човека каза, че родителите им са починали. Вчера видях бащата на детето. Видя ли го? Един път не се е обадил. Видях го. Нещо каза ли? Каза, че ти е бил брат. Брат. Нещо си се объркала. Те си приличат. Може нещо да си се объркала. Той е мъж, който там продава вестници. Да, същия. Но бъркала си се нещо, най-вероятно. Нещо е станало. Извинявай само, че ми звъни майка. Ало! Майче! Да, след малко тръгваме, да. Още малко имаме сам. Тя каза, че ония мъж е бил брат. Каза, отгоре на всичко каза, че детето е при майка й. Ама мъжа каза, че те са сираци. Значи майка й е починала. Къде е детето? Същата вечер Дарина отива да изхвърли боклука, когато неочаквано се натъква на нещо, което може би веднъж завинаги ще разреши мистерията с изчезналата им дъщеря. Радо, бай! Ела. Какво става? Гривната на Алиса. Намериха пред вратата на Михайла. Къде знаеш, че е на Алиса въобще? 24-19, това е гривната на моето дете. Чакай малко. Кога роди Михайла? Какво значи? Роди заедно, когато ти роди Алиса, нали? По едно и също време. И какво е това? Може и да параноясвам, обаче съм убеден, че е тя. Що се изнесе толкова бързо? Що значи някой ден ще си го видим това дете, ще си го познаем, нали? А ти виждала ли си го това дете? Виждала ли си го? Я се замисли малко. Не си, нали? Не, тя казваше, че е болна. Да. Ще убия Филизаров. Не мога да повярвам. Не. Ако това, което Радо казва е вярно, значи Алиса е била на 5 метра от мен. Как да се ме усетила? Само ако бях видяла в ръцете на Михайла, веднага щях да я позная. Кажи му на Велизаров, Михайла. Инспекторе, да проверите едно име. Шопова, Михайла Шопова. Има брат Евгений. Брат Евгений. Продава вестници, момчето. Вестници продава, брат, и ние идваме към вас. Радослав и Дарина веднага информират полицията за уликата, която са открили пред апартамента на Михаела, както и за подозренията, които имат. Инспектор Велизаров и неговият екип започват да издирват Михаела. Проверката сочи, че в нито една болница в страната няма регистрирана родилка с името Михаела Шопова. По всичко личи, че 30-годишната жена само се е преструвала на бременна, но местонахождението й все още не е установено. Госпожо, успокойте се. Ще направим всичко, което е възможно. Вие имате ли въобще? Баща съм, имам дете и знам в момента как се чувствате. Знаете, Не знаете, защото вашето дете не е топло у вас. Няма така да ми говорите, че знаете. Стягайте си и намерете детенцето ми. Моля ви, успокойте се. Работим по въпроса в момента. Как работите? Не, няма. Колко да работите?
като я няма. Инспектор Велизаров, криминална полиция. Да. Да. Ти си брат на Михайла, нали? Да. Къде е Михайла? Нищо не знам. Как така не знаеш, че ти брат? Не знам, не съм я виждал. Не съм я чувал. Михайла се с моето дете. Не знаех. Какво не знаете? Аз въобще не знаех, че не е времена. Госпожо, успокойте се, намерено лицето. Намерено лицето, което търсим. Детенцето ми? Намерено лице с име Михайла Шопова. Изчакайте ме, ако обичате. Да, и? Намерено лице край мотела, край Ихтиман. И? Обличайте се, тръгваме. Има ли дете с нея? Да, има дете с нея. Ще го разпознаете ли? Естествено, че го познаят. Това е моето дете. Час по-късно полицията пристига в мотела, където се е настанила Михайла. След като не им отваря вратата, те отключват с ключ, който са взели от рецепцията. Къде е детето ми? Къде е детето ми? Кое дете? Абе, къде е детето ми, бе? Какви сте вие? Какво правите? Абе, къде е Чакай, детето ми? Даринче, какво става? Какво става? Къде е детето ми? Кое дете? Къде е ли? Къде ли са? Къде? Вие луди ли сте? Какво ви става? Какво ви става? Абе, яма остави! Абе, яма остави, бе! Остави да си взема детето, бе! Яма остави! Мали се от тук! Къде си родила? Къде? Нямате родила регистрирана. Може да съм си родила вкъщи. Може вкъщи да съм си родила. Какви сте вие? Какви сте вие? Родителите припознаха детето. Ще се направи ДНК изследване, за да може да се установи дали детето е тяхно. До тогава детето ще остане при семейство Лазови. 3 дни по-късно Дарина все още не може да се нарадва на малката си дъщеричка. Настроението в семейство Лазови изглежда спокойно за пръв път от седмици насам. Ало? Да, аз съм. Да. Сега ли? Добре. Айде. Ще си сложа Лорис, харесва. Какво? Трябва от полицията. Трябва да... От полицията? Да. Абе, виж колко е часа, кое време да търся? Нещо за разпитка, не знам. Абе, за какъв рад? Ами чакай, ще дойде с тебе, мило. Не, бе, глупости се. Абе, как бе? Стига, бе. Ма сигурен ли си? Ма защото нищо не ми е. Майка ще гледа бебето. Стой тук. Абе, мила, сигурен ли си? Не мога да разбера Радо, защо го викат посред нощ в полицията. По това време. Какво толкова ще го разпитват? Направихме ДНК тестовете, видя се, че Елиса е негова дъщеря. Не мога да разбера какво очакват още да им каже. 3 часа по-късно Радослав се прибира. След разпита в полицията той изглежда притеснен, но се опитва да прикрие безпокойството си пред Дарина. Къде беше толкова време? Абе, в районното малко ме разпитваха. Да. Малко? Малко са. Какво правихте толкова много време? За Михайла ме разпитваха някакви работи. Абе, как за Михайла? Че какво тебе те питат за Михайла? Не знам, някакви общи приказки, и така. Общи приказки. Аз съм приятелка на Михайла, мене да питат. Не знам сега, някой от семейството сега. Сигурна съм, че Радо крие нещо. По-добре да ми каже какво е. Притеснявам се. Като ми каже, ще решим проблема. Ще съм по-спокойна. Айде да ходим сега. Добре, айде. Гледай колко е часа. Не искам повече да обсъждам нито Михайла, нито разпити, нищо не искам да обсъждам повече. 2 месеца по-късно Михайла Шопова е обвинена в отвличане и е изправена на съд. Въз основа на реалната опасност от бягство, Михайла прекарва месеците до делото в следствения арест. Толкова ми е нервно. Бе, кълба от нерви съм, не разбираш ли? И как да съм спокойна? Въобще тази жена не искам да я виждам. Не искам да я виждам. Ето я ви идва. Видя ли как злобно ни гледа? Как може? Стига. Аз ли съм виновната? Айде, скачам. Не мога да разбера каква е причината моето детенце да откраднат. Защо не е някое друго? Разбираш ли? Защо не е някое друго, а точно моето детенце? Михайла не е луда. Не е луда. Не мога да разбера каква е причината. Час по-късно Дарина излиза разплакана от съдебната зала. Делото взема обрат, за който тя не е предполагала.
Мистериозната любовница на Радослав излиза наяве. Чакай. Стига. Какво да чакам? Михаела! По средата на делото стига. Михаела! Жената от съседката ни. Добре, и какво трябваше да ти кажа? Че е съседката, че е жената, която живее до говориш, нас? че е била луда. Аз като спа с нея, луда ли беше? Луда ли беше като спа с нея? Та откачената Михаела, че каза всичко. Имали сме връзка. Ние не сме имали връзка. Това, че сме спали веднъж, не означава, че сме имали връзка. И точно защото нямаме връзка, е взела детето. Като да ми направи напук или не знам. Да ми от злоба, може би. Толкова се надявах да не излезе наяве. Беше заведнъж. Откъде знам, че тази ще си втълпи някакви работи? Стига, хайде да се прибираме, по средата на делото сме. Остави ме. Ако обичате, влезте обратно в залата. Заседанието приключва. Съдът осъжда Михаела на 2 години затвор за отвличане на дете. Остави ме. Дай, Остави ме. Чакай да ти Какво има да ми обясняваш? Какво има да ми обясняваш? Всичко стана заради тебе. Съжалявам. Как можа да го допуснеш? Какво съжаляваш? Заради тебе всичко така се получи. Не вярвай, тя е луда, напълно ненормална. Не вярвам. Не сме имали връзка. Една луда жена ще да отгледа детето Луда е, ни. да, луда е. Стига, хайде. Я ме остави. Хайде, стига. Какво? Ако ми беше казала по-рано, че има връзка с Михаела, щяхме да я заподозрем. Щяхме по-рано да намерим детенцето. Няма толкова време да седи самичко без мен. Хайде вкъщи, Дари. Хайде да се преберем. Да се преберем, моля се. Да се преберем, всичко ще се оправи. Кое всичко ще се оправи? Всеки ден научавам нещо ново. Как не те е срам, бе? Права е Дари да реагира така. Тази история с Михаела е най-голямата грешка в живота ми. И аз самия няма да мога да си я простя. Въпреки че е много разстроена след съдебното дело, Дарина се прибира заедно с Радослав вкъщи. Грижите около бебето ги сплотяват и им дават време да преосмислят всичко, което са преживели през последните месеци, както и да помислят за бъдещето си. Радостта, че имат прекрасна дъщеря и сладките грижи около нея надделяват над разочарованието и гнева. Традиционно, разходката на семейство Лазови през уикенда завършва в близката сладкарница, където всяка неделя ги очаква Надя. Двете приятелки са възвърнали отношенията си и Надя няма търпение да се порадва на малката Алиса. Много сте хубави и много сте пораснали. Пораснали сме. Тя нещо колко бързо расте. Много се радвам за Дари и за Радо. В началото, тъй като аз минах през своите големи трудности, ние малко се бяхме поотдалечили, но наистина изключително се радвам за тях. Дари ми обещала, че ще ми оставя детето понякога, така че ще мога и аз покрай тях да се радвам на малките. Много съм щастлива за тях, радвам се, че при тях нещата се наредиха, че минаха през всичко, но в крайна сметка най-важен е финала. Какво ще кажеш за очите? Ни приличаш ли на моите? Прилича много. На кого да се метне? Наистина не беше лесно да преживея цялата ситуация с Михаела и мисля, че много ни заболя и двамата. Много мислех върху това, което ни се случи и разбрах и осъзнах, че хората не са безгрешни. Всеки греши и затова се и прощава. Аз съм израснала с разведени родители и не искам това да се случи на моето дете. Искам Алиса да живее в едно сплотено и добро семейство. Много вярвам, че Радо ме обича и аз го обичам него. И се надявам всичко между нас да продължи така добре. Красива като мама. Като мама, обаче определено те разхубавява Дари. Ами ще ставаме двойно по-хубави. Сериозно? Да. Ще имам още едно бебе. Не, много се радвам. Вие пък вече нямате спирка, то като тръгна. Ами да, много се радвам, честит. Много сме щастливи заедно. Наистина се радвам, че Дари ми даде втори шанс, даже трети и четвърти. Да, направих глупост, обаче беше само една и ще си остане само една. Едно младо семейство преживява най-голямата болка – загубата на детето, което толкова време са чакали. Слава Богу,
Съдбата е благосклонна към тях и им го връща, но и двамата вече никога няма да бъдат същите. По-пораснали, по-мъдри и най-вече осъзнали, че тайните и лъжите в едно семейство са несъвместими с щастието.